Готови ли? Ага. Ай! Здравейте, приятели! Днеска сме преди мой приятел, значи Владо. В село Ловско сме. Иска да му намеря водата и евентуално да направим един кладенец. Иншалла, с позволение на Господ, ще му направим един кладенец. Да видим вода има ли първо или няма. Да видим пръчките какво ще покажат. Следователно започваме да търсим. Тук има една жила. Тук има една жила, Владо. Значи в село Ловско има вода. Има вода, има тук тече долу една вода. Водата е хубава, не е малка, така го усещам. С точност никой нищо не мога да каже, но от тук ще излезе хубава вода. Има течение долу. Продължаваме долу горе близко до къщата, ще направим едно търсене, да видим къде ще излезе. Сложихме, слагаме тук ето и чуканче, значи забиваме тук тези пръчки тук. Значи водата, едното е тук. Така. Сега продължаваме напред с тези пръчки. Ето. Тук има още една жила. Значи, къде. И ореха тук се расте. Къде. Точно където е ореха. Ореха е рязан, обаче ореха се расте. На ореха корените, значи, са много дълбоки. Да не кажа голяма дума, но стига чак до водния стълб, до водата. Да видим напред има ли някъде нещо. Да, къде тук, още. Тук. Значи, още една вода има. Тоест, още една жила има тук, намерихме на 3 места. Обозначихме ги. Вече, живот и здраве, този геран ще се направи, ще изберем от трите едното, когато започваме да копаем с сондата. Това е за днеска. Благодаря ви и лек ден!